2004-2009 година е основно антициклична, че след 2016 година трудно може да се направи извод за последователност и стремеж на управление на фискалната политика спрямо икономическия цикъл, но въпреки това групирането в центъра показва, че се води политика на, с, както аз съм се изразил, с уклон неутрално проциклична. Или поне, както се казва, властите се съобразяват с теорията. Това, което ми направи впечатление, когато се опитвах да покажа тези данни, е, че качеството на планирането е едно от проблематичните неща в правенето на фискалната политика и като цяло на макро ниво на официалните власти, пък и може би не на официалните власти, всички знаем, че капацитета в тази сфера от гледна точка и на ресурси на хора е ограничен. Но така иначе, факт е, че планирането и изпълнената политика показват значителни разлики. Както казах, това се дължи основно на допусканията за отпут ГЕРБ. Хубавото е, че последната година властите в България, пък и някои други институции, обновиха математическите си модели и се надяваме, че качеството на тези прогнози и оценки за бъдеще ще нараства. Факт е, че и предишните, и сегашното правителство, прямо това, което се вижда, трудно е да се направи заключение, че те се влияят от политиката и следването на политика на антициклични политики във времето. Няколко примера. Значи, от лявата страна е конвергентната програма, графиката от 2006 година, а от дясната графика е с източник конвергентната програма 2009 година. Може да се каже, че специално за този период грешките в оценките са относително малки, а посоката на грешката и на политиката като цяло, независимо от разминаването, е еднопосочна. Това е свързано с, основно с оценката за прегряване на икономиката, което е значително. И виждаме, че фискалните власти в този период са разбирали това нещо, макар и да са минимизирали тези ефекти. 2008 година е годината, в която политическите решения са предоминирали, да кажа, икономическите. Следващия ми пример е за периода 2010-2014 година. Може би ще забележите, че всъщност аз условно съм разделил цялото си представяне на периоди, които са 2004 до 2008-2009 година и 2009 до 2014 и от 2014 до 2020-2019 година. Това, което виждате на графиките, или по-скоро на снимките от графиките, също източника е различните конвергентни програми, за да бъдат съпоставими данните. Факт е, че политиката 2010-2014 година, вижда се, че една от причините за бавното възстановяване на икономическия растеж в България, приноса е съществен на фискалните власти. Аз лично съм споделял, че и до сега не можех да разбера някои действия на тогавашния финансов министър, който доведе до определено до затягане на икономиката, а пък структурирането на разходите тогава, общо взето, малко по-късно съм го казал, но определено смятам, че доведе до определено нарастване на неравновесията в икономиката и обедняване на една част от населението и концентрация на прекалено много ресурс в друга. Това, което по-късно ще видите, показва, че
част от спадовете в приходите през периода 2010-2004 година не могат да се обяснят само с чисто икономически причини, тъй като спадовете са по-голями и част от нещата е все пак, че след 2010 година от около 7-8% ниво на контрабанда, тя скочи до близо 50% 2010-2011, особено в сферата на цигарите и горивата. И едва последните 2 или 3 години това нещо беше променено и се върнахме на онези нива от преди 2008 година. Факт е, че поради редица действия бяха нарушени условията за правене на бизнес, което пък е и другото обяснение за бавното възстановяване на икономиката през този период. А в по-ново време, съжалявам, тук графиката е опростена и не се вижда, но виждаме, че ако погледне по-внимателно нещата, сравнението между 2019 и 2016 година конвергентните програми, трябва да кажа и да признаем, че е извървян съществен път в развитието на бюджета, поне по форма на фазата на планирането. Отклоненията са минимални, като цяло властите се придържат към единна и последователна стратегия. Отново, независимо от всичко, в мен поне остава усещането за неувереност в коректността на оценката на output гепа. Няколко думи за поведението на фискалните власти през годините, където е съществената разлика. За страничен наблюдател Министерството на финансите и правителството сигурно изглежда еднакво консервативно. Планира предпазливи приходи и разходи с буфери в бюджета. Като цяло стреми се към генериране на бюджетно салдо, макар че през годините размерите са много различни, както ще видите малко по-нататък. Като цяло властите също имат, може би, единен подход и единно поведение по отношение на преразпределяне в края на годината на допълнителни средства от превишението, което се е получило в бюджет. Макар че ако погледнем, ще видим, че източниците, всъщност това е основната разлика, източниците на този бюджетен излисък са коренно различни. Те нямат еднаква основа и еднаква база. И от тук нататък може да се каже, че онова, което е на повърхността, е тотално различно в основата, поне по отношение на това, което се нарича фискален менеджмент. Големите разлики, които са според мен, е, че различен е подходът към размера на бюджетното салдо. Ще видите по-нататък, че стандартно този размер през периода от 2009 година е доста по-висок, докато в момента се опитваме да има едно изглаждане около нулата. Различен е подходът на планирането на различните агрегати, различно е нивото на посоката на фискалните и структурните реформи. Доставим, че нивото на икономиките в момента е тотално различно, а пък това, което според мен е много важно и всъщност трябва да е абсолютно крайната цел на всяко едно управление, е ефективността на това управление. Данните показват, че всъщност бюджета последните няколко години, за разлика от преди, философията му е различна и като че ли той работи повече сам за себе си, отколкото да е интегриран и насоката му да е повишаване на като цяло размера на икономиката и ефективността на тази икономика. Една много интересна графика, всъщност това е политиката на бюджетното салдо или бюджетната политика с други думи. Виждаме няколко линии. Като цяло реалния ръст на БВП може да се ориентирате в годините за размера му и съотношение план отчет, т.е. качеството на планирането и
онова, което са вкарвали правителствата в Народното събрание и посоката на изпълнението, колко е различна. Всъщност, качеството на публичните финанси. Аз бих казал това, което и вие виждате на самата графика, на самия слайд, че има приемствено в консерватизма на политиката през различните периоди по принцип. Общото е, че планираната фискална цел е по-малко амбициозна, но в хода на изпълнението винаги се получават по-добри резултати. Особено за периодите, когато говорим на така наречените добри времена. През 2004-2008 година антицикличността на политиката е много по-изразена на фаза на планирането, когато 2015-2020 година се планират дефицити въпреки положителния икономически цикъл, а изпълнението е положително. 2015-2020 година поведението на властите е насочено към това, което се нарича широко балансирано бюджетно салдо. И то, за разлика от предходните години, като цяло таргетира номиналния касов дефицит с превишение, а не толкова реални структурния баланс. Може би си спомняте, че всъщност това беше една теория, която се прилагаше на широко балансирано бюджетно салдо в периода 96-та до 2000-та година. Тогава общо взето, поради това, че все пак бюджета нямаше този капацитет и се възстановявахме след кризата 96-та година, фискалните власти въведоха тази терминология на broadly balanced budget, както се казва. Съжалявам, ако не се вижда много добре, защото това е може би най-важната ми таблица в презентацията. Всъщност виждаме как е станала бюджетната консолидация през годините. И всъщност откъде идва. И това е огромната разлика в подходите в периода от 2004 до 2009 година и от периода, да кажем, от 2015 до 2020 година. До 2009 година, ако погледнете по-внимателно, надявам се да се вижда все пак, бюджетната консолидация основно е поради намаление на текущите разходи и частично увеличение на данъчните приходи. Това е естествено с оглед на това, че се правеха много реформи в данъчните приходи, особено в периода между 2001-2006 година бяха силно намалени данъците. Последните 4 години имаме относителна бавна консолидация, негативна включително за 2019 година, базирана на тотално различен подход. Спестени капиталови разходи, поделен принос между данъчни и неданъчни приходи. Част от данните са несъизмерими, т.е. несъпоставими, извинявам се, поради това, че последните 2 години част от енергийните фондове, които бяха създадени, бяха консолидирани в бюджет, което съществено подобри приходната и не толкова, не се отрази значително толкова много върху разходната част. И също така виждаме, че имаме подобрени приходи от еврофондовете спрямо онзи период, макар че тогава трудно да се каже, тъй като до 2008 година де-факто в България в бюджета нямаше еврофондове или бяха минимални. Между другото, презентацията ще бъде предоставена след това на ВУЗАФ и ВУЗАФ ще предостави на всеки, който един се интересува. Съзнавам, че понякога трудно се чете и особено за тези няколко минути, които имаме, човек е малко трудно да се ориентира. Управление на приходите. Разделил съм тази част на приходи и разходи. Много кратък преглед. Факт е, че периода, който разглеждам, не е хомогенен от гледна точка на управление на приходната част. Общото е, че се подобрява ефективността на събиране на данъците за целия период, но
Загубата на приходите, както казах, пред 2010-2013 година не може да бъде обяснена само с икономически причини. Струва ми се да го кажа директно, че има източване на бюджета по една или друга причина. До 2009 година имаме значително променяне на данъчната система в структурно отношение. След малко ще покажа една графика, която е свързана с това нещо. Данъчните ставки като политика са системно намалявани, а данъчната база е увеличаване. Последните години системата се запазва в структурно отношение, между другото аз горещо подкрепям това нещо. Запазена е политиката на широка данъчна основа, но има увеличение на данъците и обръщане на тенденцията на бизнес средата. Няколко изследвания на Международен валутен фонд, на Европейската комисия показват, че до 2015 година властите като цяло са следвали политика на упростяване и намаляване на административната тежест. В периода 2015-2016 година това се обръща и данните, които поне аз гледах на Европейската комисия, показват, че за съжаление имаме увеличаване на тази административна тежест. Това се случва въпреки благоприятния икономически тренд. Или може би благодарение на него, защото обикновено всеки един, независимо дали са официалните власти в България или бизнес, когато имаме благоприятен икономически тренд, малко се разслабваме. Това, което е еднакво за целия период е, че разликите в приходите като процент от БВП отразяват съществена разлика в подценяването на прогнозния БВП и структурните реформи. Много от разликите, които ще видите, съществено идват от некоректното или пък нарочно подцененото прогнозиране на БВП през следващите периоди. Виждате, позволил съм си от 2000-та година да въведа данните. Виждате, че имаме намаляване като цяло на размера на данъчните приходи в България спрямо БВП. И виждаме как 2003-2002 година, следствие на реформите, се променя също това съотношение косвени преки данъци. Факт е, че тогава беше извършена реформа на данъчната система на базата на чисто идеологически принципи, които в край на краищата, поне по мое мнение, доведоха действително до стимулиране на икономиката и с един от основните и важни фактори за влизането на чуждестранни инвестиции в България и икономиката ни в край на краищата в качествено и количествено отношение в момента да изглежда доста по-различно. Малко сравнение между план изпълнение на приходната част, като съм от лявата страна е графиката на разликите в номинални стойности в милиона лева, а от дясната страна е това, което се случва през БВП. В потвърждение на това, което ви казах преди малко, виждаме, че всъщност в периода до 2008 година преизпълнението на приходите и помощите е значително. Отклоненията са доста по-големи. В периода до 2009-2014 година, следствие на тапък прогнозите за БВП бяха в другата посока, винаги бяха по-оптимистични. Виждаме, че следствие на това събраните данъци са доста по-малко. Но тогава пък като че на никой не му хрумна да смени икономическата политика, за да не виждаме това, което виждаме в момента. От гледна точка на план изпълнение като процент от БВП, виждаме, че отклоненията в първоначалния период по време на кризата са били значително по-големи. В край на краищата имаме изглаждане за периода 2017-2018-2019 година. Или с други думи, ако трябва да го изтълкувам това нещо, последните години всъщност
разликите в номиналните изпълнения се дължат изцяло на грешката в БВП. Дори тези разлики по-скоро са, както виждам, и те са и негативни. По отношение темпа на растеж, прямо предходните години, също се вижда, че през годините, които правихме реформи, данъчната система се отплащаше богато. Не, да оставим това, че икономиката се движеше доста добре. До 2009 година бяха направени съществени инвестиции в приходните и структурните реформи. Беше сменена изцяло посоката на тези реформи. Хубавото е, че ако погледнем след 2015 година, има подобряване работата в ефективността на данъчната система. Няколко думи и няколко слайда за разходите. Отново имаме, всъщност много по-ясно разграничаваме, имаме на трите етапа, за които говоря, на управлението на големината на бюджетния сектор, на бюджета, спрямо приходната част. От 2000-та до 2003-та година големината на публичните разходи плавно е намалена от около 40% до около 38% от БВП. След това има до 2012 година съществено намаление, първо заради реформите в бюджета, които бяха предприети, и второ заради изпреварващия ръст на БВП спрямо преразпределението, което беше осъществено през бюджета. След 2013 година, казвам го 2013 година, защото 2013 година беше планирана и тогава много съществено, не 2014, а 2013 година, както беше планирано в бюджета, нивото на преразпределение скочи отново на 37-38% от БВП. От тогава тези нива приблизително се поддържат на същото ниво. Така, много е важно, че всъщност голямата разлика между двата периода, както ви покажа по-късно, е, че подхода спрямо текущи капиталови разходи е много различен в правителствата до 2009 година и в правителствата между 2015 и 2020 година. Общо взето, след 2013 година текущите разходи с известни отклонения се поддържат на едно доста по-високо ниво от около 30%, т.е. средно нарастване имаме между 2 и 3% от БВП спрямо нивата от 2008 година. Голямата разлика, според мен, която стои зад цифричките, е, че до 2008 година, от 98 година, като започне до 2008 година, специално бюджетния сектор беше доминиран от активни реформи на изпълнение, планиране и ефективност на разходите. Ако си спомняте, 97-98 година се въведе така наречената единна сметка. Тогава бяха закрити, ако се не лъжа, над 2000 извънбюджетни сметки и фондове, което доведе до консолидиране на бюджетните приходи и подобряване управлението на бюджета. Всъщност, могаше да се каже, че това е най-голямата и най-ефективната бюджетна реформа, правена през последните 20 години. Реформата с въвеждане на средносрочната бюджетна рамка започна 2008, но всъщност 2004-2006 година беше съществена за нея. 2001 година започнахме първите опити за програмно и капиталово бюджетиране. Честно казано, за мен това е най-големият урок и най-големият провал, който съм изпитвал. Най-големият е разочарованието. Винаги като ръководех този процес, съм хвърлил огромни ресурси и смятах, че проблема е така наречените лайн министри, т.е. в министерствата. Имахме нужда, първо там нуждата от капацитет и подкрепа съм смятал, че беше единна. В край на краищата се оказа, че
Министерство на финансите след 2009 година бяха тези, които спряха този процес на развитие. Хубавото е, че все пак последните 3 години под натиска на външни фактори или вътрешни се възстанови процеса на бюджетни реформи, макар и с малки стъпки. Беше възстановено така наречения преглед на публичните разходи. Правят се усилия за възстановяване на програмното бюджетиране. За съжаление, властите устойчиво бягат от въпроса какво се случва с капиталовото бюджетиране, няма ли да бъде нормативно създадена нова система, няма ли да бъде подобрена сегашната и какви законови промени това изисква и кога те ще бъдат направени. Това, което ви го казах пред мен, просто илюстрирам с тази графика. Съществената политика на намаление на дълга на публичния сектор до 2008 година. Увеличаването след това по времето на кризата, което е относително естествено. И последните години опита за оптимизация и поддържане на бюджетния сектор, макар и текущите разходи да са на доста по-високи нива. По отношение на политиката план изпълнение на разходите, т.е. подхода на фискалните власти при фискалните трикове, виждаме, че ако при приходната част поведението в периода до 2008 и периода между 2015-2020 година, ако беше независимо от съществуващите разлики, все пак еднакъв като посока на политиката, в разходната част нещата са съществено различни. Първо, периода до 2008 година винаги е добавено към бюджета. Когато виждате, че на лявата част на графиката, където разликата е план изпълнение в милиона лева, виждаме, че дори номинално всъщност е отнемано от бюджета, не е добавено като разходна част. Ако в първата част разпределението между капиталови разходи, макар и с превес, е било и в посока на текущите разходи. Когато в периода след 2015 година, с малкото изпълнение 2008 година, макар че данните са модифицирани, виждаме, че всъщност неизпълнението на плана се дължи изцяло на капиталовите разходи. Въпреки, че в края на годината, на всичките тези 3 години, бяха правени фискални трикове на преразпределение на бюджета, включително изваждане на пари от бюджета по сметки чужди средства, превеждане под черта и така нататък. Ако погледнем източниците на това е темп на реален растеж на разходите през БВП, т.е. промените откъде идват през всяка една от годините, отново виждаме това, което казах и преди малко. Последните години бюджета много силно зависи от неравномерното усвояване на капиталовите разходи. 2016 година провала с евросредствата, като преди това 2015 година пък беше изцяло този скок, който е на екраните ви, се дължеше на последната година от усвояването на първия финансов период на евросредствата. Като през първите години нещата сами по себе си са относително доста по-равномерни в рамките на нормалното отклонение. Но вижда се и политиката до 2007 година на оптимизиране на текущите разходи. Когато картинката, ако погледнете, макар и опростена, е тотално различна в периода 2015-2019. Няколко думи, които, както казах, бяха по молба на
професор Вазов, макар че аз се притеснявам, че като цяло това ще отнеме дискусията, защото темата е актуална и интересна в момента. Това аз, което виждам като модел на фискална политика след кризата на COVID-19 е, че първо, някои неща, които сигурно и вие си ги мислите. Фискалната политика ще зависи от политическия модел на справяне с медицинските и икономическите последствия. Масово възприет от останалите ни партньори в Европейския съюз. Тоест, както му казвам аз, политиците гледат един от друг. Това, което се вижда в момента в Европа е, че в момента, който посочиш някой с пръст и кажеш, че той не предприема мерки, абсолютно в кавички или без кавички, без да мислят, властите затягат максимално режима. Без да давам пример за България, това, което се случи преди две седмици в Испания, например, след разговора на ниво министър-председатели, когато беше дискутирано, ако си спомняте, наречените еврооблигации, макар че по някакъв начин в България почти това по никакъв начин не беше отразено, било е буря на дискусиите. Тогава холандският финансов министър е казал на Педро Санчеш, на испанския премиер, че всъщност как искат подпомагане, след като са допуснали масово заразяване с държавата си. Още на другия ден, и това излезе в пресата, естествено, тук, още на другия ден испанските власти затегнаха неимоверно мерките срещу коронавируса. Дори повече от което те мислеха, че трябва, просто като реакция предпазна. Така че модела, при който политиците гледат един от друг, за да не бъдат обвинени, че не правят нещо, много силно ще влияе върху излизането от кризата и едновременно върху икономическите поражения, защото колкото повече по-строг е един модел и колкото по-дълго стоим, толкова повече поражения ще имат. И това е повече от ясно. Факт е, че тази криза не е с традиционните механика на изчистване на дисбаланси, каквато е всяка една икономическа и финансова криза. Макар че ако погледнем, може би нещата ще се засилят от това, че вече имаше признаци на такива дисбаланси точно преди да дойде кризата с коронавируса. И голямата разлика, която според мен ще влияе върху, трябва да влияе и върху взимането на решение, а пък и на модела на развитие на тази криза, че това нещо, което се случва в момента, аз би го определил на медицинско заболяване, не се сещам точно каква болест да бъде, при която клетките се изключват мрежово, умират една след друга. Тоест, колкото повече стоим в условия на парализа, колко повече времето, извинявайте, в условия на парализа е удължено, толкова повече пораженията ще бъдат по-големи. И всъщност, независимо каква скала, логаритмична или друга, прилагаме, кривата ще е спонент. Значи, смятам, че ще продължим с медицинските и политическите причини на първа линия още известно време. Но това, което е безспорно поне за мен, че политиците предстоят скоро време, в следващата една седмица до две максимум, да сменят коренно поведението си. Според мен няма да удържат, въпреки опитите си да бъдат и да изграждат рол на спасители, не само в България. Просто няма да издържат на това нещо, тъй като всичките тези мерки са прекалено скъпи. По отношение на икономическите мерки, които се приемат и в Европа, и в България, смятам, че повечето от тях са доста разхвърляни и в другите държави максимално отворени, тъй като това е предопределено от неопределеността на ситуацията. Тоест, ти няма как да направиш дизайн на мерки, които да са концентрирани. Смятам, че мерките за запазване на капацитета на този момент са основни, но вече като че ли периода мина.
всъщност нещата се развиват много бързо и част от мерките, които се въвеждат, с темпото, което се въвеждат, просто по-добре да ги нямаш. Няма смисъл да се харчат излишни пари. Подхода на масирана интервенция, каквато наблюдаваме и каквато е политиката на Европейския съюз, с широк достъп, каквито са масовите случаи на реакции в ЕСЕ, според мен са правилни. Просто логиката е такава. Горните две съждения, че всичко това е правилно, както виждате, е, че те са правилни, ако парализата продължи повече от 2-3 месеца. При друг модел имаме нужда от друг тип мерки, които още от сега на тази фаза трябва да бъдат по-таргетирани и конкретно насочени за решаване на определени проблеми. Текущата реакция в България е моята оценка. Медицински изглежда правилно, но много от ограниченията са самоцелни. Бюджетните и икономическите мерки имат повече етикети, отколкото съдържание. За да поясня какво имам предвид е, че има съществена разлика между европейско гучи и китайско гучи. Качеството и съдържанието на едното и другото като мярка съвсем не е едно и също. Това, което ми прави впечатление и е ненаучен урок от 2009 година кризата, че се закъснява с преструктурирането на бюджета в разходната част, правих елементарни оценка, поне 4 милиарда могат да бъдат преструктурирани допълнително за полиси реакция. И то в момент. Без да има нужда от всякакво преструктуриране, отиване на бюджета, т.е. без да има нужда от отиване на бюджета в Народното събрание. Втората вълна от мерките, ако не се появи до една седмица, ще са тотално закъснели и по-добре ресурса да бъде. Всъщност, ако втората вълна от мерките, имам че предвид, че разглеждам тези мерки, които бяха обявени 3-4 на брой, като само първоначална стъпка. Очаквам да има втора вълна, но и тя ще е вече закъсняла с оглед на динамиката на нещата, ако не се появи в рамките на една седмица. Гледах през нощта данните индиректно за бюджета. Трябва да ви кажа, че по моя оценка, която разбира се, застраховам се, че е неточна, спада на приходите и нарастването на загубата на приходи на дефицит за първите 10 дена на април се равнява на тази, която е за целия март. Тоест, с огромно приближение на базата на това, което е към момента, мога да кажа, че април месец ще бъде приблизително между 300-350 милиона по-малко приходите в бюджета, отколкото тези, които бяха през миналата година, април, сравнено с април миналата година. При около 150 милиона по-малко за март, спрямо миналата година, за сравнение. Поред мен, последната позиция на Европейския съюз, че страните трябва да се стремят да поддържат фискални правила, ако искат да имат достъп до европейските пари, с отклонение за мерките за борба с коронавируса до 2% от БВП. Знаете, че това беше обявената мерка в рамките на тези 240 милиарда, които мобилизира Европейския съюз. Е изключително правилно. В край на краищата, независимо от изключителната обстановка и че е провокирана от пандемия, все пак рано или късно тя ще мисли, трябва да мислим за стабилността на бюджета, а пък и обикновено кризите са наказания за тези, които не са дълновидни. Много от страните, които в момента действително изпитват такива проблеми, огромни проблеми на публичните финанси, не бяха дълновидни и го караха много популистки, опитвайки се да не направят достатъчно мерки в бюджета. Смятам, че за втори път в рамките на 10 години имаме криза, в която въздействието върху бюджета надхвърля между 7 и 9% от БВП.
Честно казвам, гледайки последните данни, днес ще се оповестят и данните на Международния валутен фонд. Надявам се тези 7-9% от БВП въздействие върху бюджета да бъдат в тези рамки. Мисля, че ще бъдат нещата както се развиват и с оглед пък и на мерките на, т.е. липсата на мерки, ефективни мерки в България, според мен нещата ще бъдат по-големи. Но това е поредният урок за нуждата от буфери и гъвкавост на бюджета. Тоест, независимо от ситуацията, спазването на това нещо, с което започнах, структурния баланс прямо кривата на растеж, е нещо много важно. Защото това, спазвайки тази политика да бъдеш антицикличен, ти позволява да имаш достатъчно буфери в бюджета, които кризата, която, както виждаме, винаги идва изненадващо, ти да имаш поне възможност за първоначална реакция, без това да предизвика паника в бюджета. Няколко думи за уроците, макар и рано, макар че аз вече започнах с това нещо. Има смисъл мерките да са на време и при текущата неопределеност да има няколко инструмента, насочени в една посока заради необходимостта от гъвкавост. Тоест, ако се прави втора вълна от мерки, според мен, в рамките на обща политика, насочена било към индивида или към определена група от бизнеса, да има няколко инструмента. Просто поради това, че няма как да улучим точно това, което се нуждаят фирмите. И тогава, когато направиш набор от инструменти, ти виждаш на кой инструмент реагират тези хора и прехвърляш средства към тях. Тоест, това трябва да се направи моментално. Мерките за подпомагане и регулациите трябва да са насочени да минимизират концентрацията на ресурси собственост, както обикновено става в условията на кризата. Едно от нещата, за които си плащаме тези години, че всъщност и политиката, пък и логиката на кризата 2009-2010 година е, че направи едни хора много богати, концентрира ресурс от 100 или 200 фамилии, които бяха преди 2009 година в да кажем, най-богатите хора в България до 10-15 фамилии в момента и с придружаващите ги малко повече. В края на краищата това не влияе добре и върху социалната система, пък и върху демокрацията, както виждаме. Модела на данъчната ни система е по-добре адаптиран, отколкото този на повече европейски държави и ще бъде предпоставка за нормално възстановяване. Не бих пипал данъци, между другото, защото виждам, че вече се появиха и след предложенията за български стоки в супермаркетите, магазините, всякакви държавата дискупува всякакви неща. Виждаме, че днес изгледах и предложения вече да променяме и данъците в други посоки. Не мисля, че бюджета може да си го позволи, така че си е, как да кажа, жив популизъм. И без това той ще загуби минимум 4 милиарда, а по някои оценки, в зависимост от различните сценарии, между 6 и 7. Прямо това, което беше планирано. Има това, което през цялото време, макар и не толкова показано, големите разлики идват всъщност от правенето на реформи. Факт е, че реакцията в момента и състоянието на системите изглежда архаично и ако трябва да се задават въпроси на политиците, защо това е така? В край на краищата, точно в криза, излиза колкото и здравната ни система е несъвършена, как и каналите за доставка и на работа на бюджета също не са съвършени. Да не говорим, че някак си системата на планиране, на администриране на нещата е отново изглежда преклено архична. Хубавото нещо в цялата тази ситуация е, че, например, сфери като образование, пък и други, под натиска на текущата ситуация ще се дигитализират. Тоест, както се казва, действително кризата дава и възможности. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да продължим с въпроси и отговори. Още веднъж на ваше разположение съм.
Любо, благодаря ти. За мен това беше една презентация на бъдещ финансов министър. Както се казва, вече си написал какво трябва да се промени. Нали знаеш, че аз съм ти разказвал, че врачката на времето ми е казвала, че няма да стана, така че благодаря за комплимента. Да. Колеги, въпроси към господин Дацов? Може би трябва да кажеш регламента. Ми регламента е до... През теб. Въпрос, нека да е по-конкретни въпроси, да нямаме експозиция и запитващия сам да дава отговор на въпроса. Т.е. да бъдат ясни, точни и конкретни, за да пестим време. Възможно е и по чат. Този, който задава въпрос, нека да се включва, след който веднага се изключва, както аз сега ще направя. Мога ли да задам аз един въпрос като начало? Предостин Павловичен. Интересно, изключително интересно представяне. Благодарим за което. Но моят въпрос е до каква степен цялата тази криза би повлияла за влизането ни в еврозоната и вашето виждане на темата е какво? Вижте, става въпрос за влизане в ERM2. Механизма на ERM2 е изцяло политически. Теоретично това е възможно, дори според мен възможността за влизане в ERM2 при тази ситуация, която ние имаме относително малки дисбаланси и изглеждаме стабилни, а пък и медицинските резултати в държавата са добри, да повишават политически ни шанс да се присъединим към ERM2. От друга страна, нали, трудно е да се представиш на фона на всички тези проблеми, които съществуват, че на финансовите министри им се занимава точно с този проблем за България. Според мен все пак, а пък и може би понеже ми се иска, тъй като аз горещо подкрепям присъединяването към ERM2 и в момента, независимо всичките условности и проблеми, които съществуват и неясноти, тъй като това е политическо решение, което просто след 2 години или след 1 година, когато премине кризата, няма да съществува. Така че аз бих подкрепил властите да се възползват от ситуацията и ако действително имат възможност да го направят. От тук нататък влизането в еврозоната е малко по-дълъг процес. Процес, който поне минимум 2 години, според мен от 3 до 4, но е, как да кажа, въпрос на игра с цифрите. Когато индикаторите не ти отговарят на нещата, винаги в малко по-дълъг период може да направиш политика, която да доведе до влизането ти в тези индикатори. Ще ви дам пример с инфлацията или с лихвените проценти. Например, с играта през размера на ДДС на ставката, може да предизвикаш или да предизвикаш инфлация, да я повишиш или да я намалиш просто, увеличавайки или намалявайки ДДС-то, например, в рамките на 1 година, което си е в край на краищата оправдан policy метод. Така че изцяло подкрепим властите, ако успеят да отворят политически вратата за влизане в ERM2, защото след това вече ще бъдем на съвсем друго ниво и с отвързани ръце да имаме много по-свободна политика. Това е. Благодаря. И аз бих искала да ти дам един въпрос. Първо да благодаря за прекрасната лекция, изпълнена с толкова много интересни факти. Но сега, така или иначе, основната тема е кризата с COVID-19. И на мен ми е много интересно да чуя вашето мнение. Къде според вас трябва да се насочват средствата по линия на бюджета, така че да излезем от кризата по-бързо? Защото това положение, в което сме в момента, то ще мине в някакъв момент. Къде трябва да се насочват средства според вас? Благодаря. Всъщност, те нещата са свързани. Няма как
Една е ситуацията, при която ние запазваме капацитет на икономиката в момента и след това стъпваме и правиме стратегия на бързо развитие. Друга е ситуацията като след 2010 година, когато следствие на унищожен капацитет, ние не можахме да се възстановим до 2014-2015 година. Така че, ако трябва да препоръчвам нещо, всъщност е да има мерките в момента, които се взимат за предотвратяване на разпада на системите, подкрепа на заетостта, да бъдат, казвам го, че аз тези 4 милиарда, които имах предвид, че могат да бъдат преструктурирани в бюджета, имах предвид точно да бъдат насочени за мерки за запазване на заетост. Запазване на заетостта в момента, защото това е съпроведено и с запазването на жизнеността на малкия и средния бизнес, да кажем, макар че и на големия трябва да се помогне, е всъщност първостепенна цел. След това, онова, което си го мисля, и пак бях го сложил в презентацията, макар и не толкова ясно, е, че не толкова количествените мерки на един втори етап ще бъдат важни, колкото всъщност онова, което през последните години се появи като тенденция, увеличаването и намаляването на бизнес гъвкавостта на системата. Всъщност, ако това може, което да направи властта, ако има някакъв следствие, някакво отражение на кризата върху начина и на мислене, е да обърне посоката на увеличаване на различните административни, контролни и всякакви други такива тежести, които всъщност намаляват гъвкавостта на бизнеса и възможността за възстановяване. Така или иначе, властите трудно могат да бъдат ефективни, в която и да е държава, много малко са такива. Те трябва да имат нуждата от формулиране на стратегия и, да кажем, в единия случай предоставяне на ресурс. Но така или иначе, за мен, две посоки. Намаляване на цялата тази бизнес тежест върху бизнеса, намаляване на административната тежест и другото нещо, започване на реформи в публичния сектор. Виждаме, че няма система, която да не е архична. Просто кризата в момента показва това с особена жестокост. И от тук нататък едно от нещата, макар това да е малко по-дългосрочно упражнение, е всъщност, дайте най-накрая да се престрашим и да започнем тези реформи. Съжалявам, че не съм много конкретен, но факта е, че в момента конкретика трудно може да бъде. Не искам да казвам стандартните неща, които, че през линия на европейските институции, еврофондовете, трябва да бъдат насочени в определени области, да се увеличи и подпомогне кредитирането и възстановяването на фирмите в този момент. Така и иначе, много от нежизнеспособните и жизнеспособните фирми вече са мъртви. Много хора не го разбират това нещо, но факт е, че в момента, особено данните за април месец, ще покажат, че има коренно различна структура спрямо само един месец преди това нещо. И на фирмено ниво, и на всяко друго ниво. А пък всъщност може би се задава май месец да бъде още по-лош от гледна точка и на икономика, и на бюджет. Защото ефекта се разпространява в момента. Не ви казах, гледах вчера данните за бюджета специално. За 10, първите 10 дена отражението върху бюджета е такова, каквото за един месец предходния. Благодаря. Благодаря и аз. Благодаря. Мога ли да първо да изкажа благодарност и удовлетворение, чух. И второ, бих задал следния въпрос. При създалата сега ситуация в България по повод на тази криза, не смятате ли, че е нужно да се промени фискалната политика генерално и тя да бъде по-силно зависима от развитието на социалните макроикономически показатели? Защото получава се в момента следната картина. Ние, понеже сме в валутен борд,
нямаме право на пълна емисионна собствена политика и търсим да решим проблема си с дългово финансиране в момента. Смятате ли, че това ще засили необходимостта от по-голяма зависимост на фискалната макроекономическа политика от състоянието, в което се намират социалните макроекономически фактори? Аз знам, че сте предпочитали повече на по-малко държава, по-малко така намесена държавата, но сегашната ситуация не предразполага ли някакво по-друго отношение? Благодаря за... Всъщност, ако ми позволите да кажа, ситуацията е такава, че има нужда от краткосрочни мерки, които да позволяват в рамките на следващите няколко месеца да не се предизвика разпад в отделните системи. Ако това нещо се допусне, социалните измерения, например, това, което ние направихме 2009 година, изгорихме неравновесията през безработицата. Основно. Изгарянето включително и на доходи. Това, което направи Западна Европа и в момента всички я копират, нали, основно Германия, беше работодатели, синдикати и правителство седнаха и се договориха, намалиха заплатите. Къс период, след това изрязаха бързо от книгата, от кризата, но успяха да възстановят и да запазят, т.е. първо запазих, след това възстановиха социалните системи. Т.е. това, че хората ходят на училище, изпращат децата си на училище, имат достъп до социално подпомагане и така нататък. В момента не е нужно значително, тъй като в бюджета има резерви. Това, което аз казвам, е, че трябва да се преструктурират първо тези неща. Впоследствие, какво ще се получи, трябва да погледнем дали има нужда от допълнителни средства. Обстановката е екстраординарна, така че има нужда от мерки и подходи, които не са съпоставими от преди. Тоест, дори аз казвам, че в край на краищата много е важно да се запази капацитета на системата и ако трябва да се хвърлят малко повече пари, действително да се вземат допълнителни заеми, което е възможно, макар и не евтино вече в тези обстановка. Само по себе си промяната на другите системи, на валутния борд и на другите системи е въпрос на години. Дори да бъде направено в момента, крие повече рискове от други процеси, експериментиране с валутните курсове, инфлацията и така нататък, един Господ знае какво може да се случи. Не бих препоръчал на никой да смени текущата система. Правили сме едни изчисления за нивото на дълговете и как те влияят върху поведението на стопанските субекти, включително на държавата, на рисковите премии и така нататък. Има няколко жалона, но да кажем, един е 30% от БВП нивото на дълга, другото е някъде около 50%. Около 50% рязко много се намалява достъпа на държавата до финансов ресурс и рязко скача цената му. Тоест, бих казал, че без да стимулирам никой да го прави това нещо в момента, всяка една политика, която ти осигурява запазване на системите да работят и е свързана с взимането на дълг до 50% от БВП, в България ще бъде оправдана. Вече рисковете над 50% от БВП на нарастване на публичния дълг ще бъдат значителни. Относно промяна на самите модели, много е трудно да се сравняват нещата в системите с другите държави. Факт е, че в България не по-малко държава, всъщност в България проблема, че действително е малко държавата, но заради това, че тя не се изпълнява качествено задълженията, а не заради размера на тази държава. Ако погледнем, имаме най-много полиция на глава от населението в Европа, най-много разходи за полиция. Общо взето, в край на краищата, администрация плюс полиция и армия във всяко традиционно определя това, което е държавата. Но разходите, които са най-големите в Европа
за полиция съвместно и за армия, не определят качеството на това нещо. Така че аз мисля, че не трябва да се променя политиката по размера на публичния сектор. Вътре има възможности за постепенно преструктуриране на тези сектори. И това, което ми се вижда, и всъщност има едни изследвания, които правихме още 2000-та година, т.е. с 20 годишна давност, всъщност голямото предизвикателство пред бюджета е ефективността. И това, което трябва да се направи, е всъщност да бъде променено как работи държавата, как капацитет от гледна точка на планиране и програмиране на властите, защото той е ограничен. И както виждате и в сегашната ситуация, хоризонта на действие е седмица или три дена, да го кажем. Всъщност, това може би работи в ситуация, когато нещата всеки ден се променят, но не изглежда като държавнически подход. Така че аз лично смятам, че различните движения и експерименти в момента са рискови, а за бъдеще не бих променил генерално конструкцията на бюджетната политика. Благодаря. Благодаря. Господин Дацов, ако позволите, благодаря ви за интересната лекция. Имам въпрос, може би подобен на този на професор Христов. Не, на предишната колежка. На Виржиния. На Виржиния, да, съжалявам. В слайд 10 показахте, че сравнение с предишната криза от 2009 година, която всъщност се отразява в така най-големия спад на брутния вътрешен продукт, ние се възстановяваме в рамките на около 5 години. Допускаме обаче, че кризата от 2009 година, тя започва в 2008, да оказа влияние на някои бизнеси още в 2008, 2009, 2010 и в рамките на възстановяването ни отне около 5 години. Ако приемем факта, че към момента досегашните мерки ще излезем от тези ограничения административни от гледна точка на, че няма да увеличаваме повече извънредното положение и медицинските ограничения те първа ще започнат да намаляват и няма да имаме втора вълна. И допускайки отново факта, че целият бизнес беше изведнъж, всички бизнеси бяха изведнъж въвлечени в тази криза, според вас по-бързо или по-бавно ще е възстановяването на икономиката от тази пандемия, която се намираме в момента? Чисто спекулативно от ваша гледна точка. Има много условности. Ако властите рязко подобрят ефективността на действията си на намесата, има предпоставки за много бързо излизане. Става въпрос постепенно излизане 2021 година. От гледна точка на това, което знаем към момента, да се говори за 2020 година като година, в която ще обърнем нещата, е за мен много пожелателно. За съжаление, всичко това говори, че досегашният подход, който в момента се случва, макар и малко по-различен от това, което се случи 2010 година, без да има... Вижте, 2009-2010 година имаше наказателни акции срещу малки и средния бизнес. Имаше неразбиране какво се прави точно и поведението на наказателните власти, както се казва, и на полиция, и на данъчни, действаха по-скоро не като хора, които искат да помогнат, а хора, които търсят да ви накажат за това, че съществувате. Мисля, че това е живяно и в момента ще има тотално различна политика, което определя и модела на поведението на стопанските субекти. Но така ли иначе, тази криза ще отнеме ресурс, ще отнеме капацитет. И без това ние в момента имаме относително
нисък капацитет прямо предходните периоди за растеж, т.е. при потенциалния БВП можеше да расте до 2008-2009 година в рамките на 6-7%. През последните няколко години не съм видял оценка за потенциала за растеж на БВП по-високо от 3-3,5%. Тоест, аз мисля, че в момента, зависимо от ефективността на текущите мерки, независимо от всичко, все пак ние ще имаме и ще излезем с по-нисък капацитет за растеж на икономиката. Възстановяването ще бъде по-бързо, но капацитета ще бъде по-нисък. Тоест, ние нямаме да имаме, според мен, тази криза до 2013 година, поне имаме управници, които са научени от, и са си взели уроците, според мен, имат опита различен от 2009-2010 година. И това ме кара да мисля, че нещо от типа стопиране на процесите на криза до края на тази година при правилни мерки, постепенно и бавно излизане 2021 година и ако всичко е наред, след 2022 година реализиране на по-високи темпове на растеж. Ако трябва да говоря за прогнози, защото сигурно много хора ще ме попитат, аз имам за сега в рамките на шегата или пък не на шегата, моите варианти са 6-9-12 за спад на БВП през тази година и възстановяване от 1%-1,5% през следващата година. И евентуално вече връщане на фазата на растеж от 2-3% 2022 година. Но това е с много ако. Много неизвестни, които съществуват в момента. За мен този сценарий в момента, който ви казвам, е постижим и е в рамките на това, което се случва в България и това, което предприемат властите, но трябва да положат повече старания. Благодаря ви. Да, и аз благодаря. Един такъв въпрос. Всъщност, за да се вземат реални мерки, адекватни, трябва да се разполага с информация. Според мен такава информация липсва. Тъй като при нас стандартна икономическа криза, нещата са ясни и прогнозируеми по някаква схема. Докато в случая, за да вземеш мерка, ние не знаем какво се случи в следващите 1, 2 или 3 месеца. Така че да кажеш, дълбочината на кризата ще е такава и необходима ли какви си мерки. Оттам нататък всичко е хвърляне на зарчета и чакане да видим какво се случи. Поне по мое мнение, не знам вие как мислите. Абсолютно съгласен съм, че неизвестните са много. Аз затова казвам, че всъщност това, което е ясно в момента, е, че имаш нужда от хвърляне на ресурс и то голям, за да запазиш ситуацията, защото просто трябва да помогнеш на бизнеса в тази ситуация и запазването на работните места. И другото е, че трябва да отвориш максимално входа на мерките. Нали, когато българските власти, всъщност това е много малко ограничен ресурс, който хвърлиха в момента, някаква първоначална стъпка я разглеждам и след това е поради ограничителните условия, които сложиха, според мен няма 100% от фирмите да се възползват. Ще бъде добре и ако 50-70% от фирмите, за които е насочена тази мярка, изобщо се възползват от този ресурс, ако ме разбирате правилно. Така че, това, което мога да кажа, максимално отворен вход и увеличете ресурса поне 2-3 пъти спрямо това, което е в момента за подпомагане. Пък след това ще видим. Мисля, че никой няма да възрази срещу такава стъпка. Или казвам по друг начин, държавата да излезе малко по-бедна, но пък със съхранена икономика, а не да действа. О, да, да, големи определено. Тя няма да излезе кой знае колко по-бедна. Минимум 4 милиарда може държавата просто елементарно преструктуриране на разходи в момента да направи и да ги хвърли на пазара. Тоест, без да търси някакъв леверидж ефект допълнителен, както се опитва в случая да направи, нали? Защото тези 4 милиарда и половина уж, които са, те са де-факто под 2 милиарда. 4 милиарда чисти средства тя може да постави на масата моментално,
Ако, доколкото разбирам, се готви някакво постановление в Министерство на финансите, не знам в каква посока ще е, но гледайки си документите от 2008-2009 година, виждам огромния обем работа, който е направен. Тогава имахме три сценария на намаляване на разходите, 10, 25% и 70% за някой тип разходи бяха спряни, просто с оглед на кризата. И това министерско постановление беше подготвено. Между другото, понеже много хора нямат историческата памет за това нещо, виждам, че част от бюджета имаше точно такива пакети, както в момента се слагат, за стимулиране на определени сектори. Увеличаването на капитала на ББР също тогава беше една от мерките за борба с кризата. Казвам го и с ирония, и без ирония. Колеги, другия въпрос или да вървим към приключване, защото господин Дацов го чака и фискален съвет след малко. Още един въпрос, ако позволите. Разбира се, професор. Да. Привет, колегата Дацов. Радвам се, че имаме възможност да беседваме по тази тема и да се погледне както назад в миналото, така и малко напред в бъдещето. Имам опасението, че в момента водим блицкриг. Опасявам се, че си въобразяваме, че за 3 месеца ще се справим с вируса и ще се върне старото положение. И ако нещата продължат както продължиха при така наречения истински блицкриг 4 години и 100 с загуба, допускам, че не само ще имаме промяна в бюджета, не само в данъчната политика, но и в общото ни разбиране за структурата на икономиката. В общото ни разбиране даже за това какво трябва да представлява Европейския съюз и наистина ли трябва да бъде федерация или конфедерация. Дали няма да има, това са ми опасенията и радостите, дали няма да има и преосмислене на ролята на материалното производство като основа на всичко останало. Това се чудя и на ролята на държавата. Само като загатване и пожелавам не само на Любо, но и на всички колеги, студенти наши и приятели, здраве и весели, хубави великденски празници. Благодаря. Бояне, извинявай, празниците могат да бъдат само светли. Да, но... Да, не могат да бъдат весели. Весела е новата година. Защото слушах и разни политици, които нали, весели празници казват. Те са светли празниците. Нали, семантика, но... виж... аз също загаднах в презентацията си, че като казах, че властите няма да издържат на натиск. Аз също очаквам, че следващите няколко месеца масово населението ще смени поведението си. Първо, защото ще подценява въздействието на вируса. Второ, защото, извинявам се, че съм циничен, но с чуждата смърт се свиква. И това са го доказали хората, които са били на война или са били, са изпитвали такова нещо. Просто така е човешката природа, за съжаление или не за съжаление. Така че модела на поведение и на тези ограничителни мерки, аз не мисля, че ще остане повече от 3-4 месеца. Просто хората след това няма да живеят по този начин. А в край на край ще има примерите, макар и само от книжките да сме ги прочели тези примери, и чумата в Европа, средните векове, и по-новите испанския грип в началото на миналия век. Така че имаме някакъв опит на човешко поведение и виждаме, че рано или късно свикваш да живееш в условията на такава пандемия. Още повече, че тази пандемия си има своите особености, насочена е на хората с побелели глави или без коси в рамките на шегата. Защото поне при мен се виждат дама с побелели, ако си реших да се пошегувам, може би неудачно. Но така или иначе, модела на поведението ще се смени. Политиците също в момента, които се опитват да бъдат спасители и поставят акцента именно върху медицинските аспекти,
в един момент ще се изправят върху, защото тези помощи количествени не могат да бъдат безкрайни. Всъщност те са ограничени във времето си. Правителствата ще ги изчерпат в рамките на следващите 5 до 6 месеца възможностите си за маневреност. Така че от тук нататък те или трябва чисто медицински да сменят тактиката, дори да продължи тази криза, или просто да сменят поведението на бюджета и оттам нататък и политиката. Факт е, че няма как дълго време да издържат, правейки големи дефицити, ако това продължи в дълъг период, защото няма кой да ги финансира. Просто пазарите при такива кризи няма да работят и ще бъдат съвсем друго естество. Ако някой смята, че пазарите, фондовите пазари или международните пазари в рецесията 36-39 година в щатите са работили, аз не мисля, че те са работили, ако ги са работили, просто спекулация. Така че, първо не смятам, че ограниченията ще останат дълго време, последствията ще, на тези ограниченията ще бъдат дългосрочни. Това, което намекваш, че по отношение на материално производство и така нататък, предполагам, че визираш Япония, които обявиха план за връщане на производството си от Китай. Между другото, не е, ако погледнем поне от 2 или 3 години в самата Европа, има процес на връщане на производство, но той не е това традиционно производство. Този процес започна още преди няколко години и е свързан с навлизането на автоматизация, производства с висока добавена стойност, които не изискват толкова много хора или изискват съвсем друго качество на работната ръка. Така че, според мен, кризата само може да акселерира този процес, допълнително да забържа влизането на нови технологии. То е същото, всъщност, най-голямата революция в момента в България, коя? Ми тая е сферата на образованието. Ако погледнем, в рамките на шегата не искам да ме приемат неуважително някои хора, но най-големият скок е при учителите. Или дори при това, което правим ние с вас в момента. Нали, престрашихме се да натиснем мишката, образно казано. Защото в училището много често, нали, децата гледаха с досада учителките си, които не пипайте мишката, че ще се случи нещо, те се страхуваха от нея. В момента, честно казано, това нещо е преодоляно и е отворен път именно за навлизане на дигитализацията в училище, нови начин на преподаване. Надявам се Министерството на образованието да развие този процес, който ще остане в момента. Същото нещо е и с типа икономики. Особено за Европа, защото Европа, както всички знаем, има огромен проблем. Тя е, ако погледнем последните 20 години, единствената ценност, единственият актив в Европа, бихте ли казали кой е? Аз казвам замъците. Тоест историята на Европа. Във всяка една друга сфера, ако погледнем, ние сме изоставащи спрямо Съединените щати и Азия, неконкурентно способни и много по-бавно развиващи се. Всъщност, аз не мисля, че Европа в следващото си развитие ще заложи на по-социални системи, както беше и част от подвъпроса ти. По-скоро това, което аз разчитам в момента е, че Европа ще заложи на по-голямата гъвкост на пазара на труда, ще направи повече акценти върху развитие на наукоемките, макар че на думи за сега тя се опитва това нещо да го прави или поне го формулираха, но това, което се случи в момента, практически ще засили и ще насочи инвестиции в тази посока. Благодаря ти. Колеги, да вървим към приключване. Може ли един последен въпрос, ако ме чувате, да си аз повъртам? Да, доцент Йосиф. За вас специално, да. Благодаря. Само малко по-силно да помоля. Аз съм на един много смотан микрофон от Джимбо, затова така е слава, но в момента съм и такива техническите условия, че съм на друго място. Не мога повече, ще викам ако трябва. Да благодаря за много интересните данни, анализ и коментар.
на господин Дацов. Искам и се малко да отклоня от пандемията изобщо целия поглед и да върна към много повечето слайдове, които бяха в началото. Имам два въпроса, които наистина считам, че са един от, как да кажа, сериозните повтарящи се, може би, проблеми, тъй като лекцията все пак беше 15 години прилики и разлики, нали, в фискалната политика. След като колегата знаем, че работи в Министерство на финансите и той сподели, мен ме вълнува, защо освен двата големи успеха, единната сметка, изключвам данъчните промени, въвеждането на единната сметка и програмното бюджетиране. Защо той сподели и каза, че това е второто, програмното бюджетиране е един от успехите и, за съжаление, един от провалите на Министерство на финансите. Това ми е един въпрос, той да го поясни според него. И второ, това, което беше ясно отбелязано и ние го знаем като проблем, че от много години, мога да кажа от 2009-та назам, т.е. едни и същи правителства, които се повтарят, допускат това неизпълнение на капиталовите разходи. И той сподели, колегата лектор, че това е един от факторите изобщо за неизпълнение на разходната част на бюджета. Защо се допуска? Какви са причините за неизпълнение на така или иначе нищожния процент капиталови разходи във всеки един бюджет на функционалните министерства? Благодаря. Благодаря и аз. Аз трудно мога да отговоря, ако започнем отзад напред, защо се допуска това нещо. Въпрос на виждане за света. Нека така да кажем. Въпрос на разбиране как трябва да се работи и как да се управлява. Единната сметка, всъщност, казвам го от гледна точка, макар че тогава бях само началник отдел на бюджетна политика в Министерството, беше един от най-успешните проекти, който беше свързан с цялостното преструктуриране на бюджетното управление. Тогава с помощта на консултанти от Международния валутен фонд започнахме тези промени. Съществената стъпка е, че консолидирахме всички средства в Централната банка, закрихме извън бюджетните сметки и фондове. Трябва да ви кажа, че те представляваха приблизително около 20% от целия консолидиран бюджет. Тоест около 20% едни хора, било под формата на агенции или министри, имаха джобни пари, с които те разполагаха и които управляваха извън рамките на приети от Народното събрание бюджет. В край на краищата това позволи на Министерство на финансите да има ежедневно по-добра информация, по-голяма гъвкавост и много по-добре да контролира и изпълнява бюджета. Що се касае до моята болка за програмното бюджетиране, факт е, че ние хвърлихме много ресурс. Започнахме 2001 година и работихме в продължение на 5 или 6 години. Де факто системата, постепенно дизайна, включването, обучението на министерствата стана, поне за първото ниво на първостепенни разпоредители, стана готова 2006 година. За съжаление, 2007 година беше лоша за реформите, не само по отношение на програмното бюджетиране или бюджетирането на планирането с оглед на ефективност, а във всички сфери. Не знам защо до 2007 година имаше една енерция на реформи, след 2007-2008 година някакси тази вътрешна потребност отпадне, хората се преориентираха. Но факт е, че поне до 2009, макар и не със същата скорост, Министерството на финансите залагаше на тези реформи и ги възприемаше като първостепенна цел. По една ли друга причина, тогавашният министър, който не разбираше, хората, които след това бяха за министри и в последствие станаха отново министри, те не препознаваха тези реформи и не смятаха, че са приоритетни. Поради тази причина може да се каже, че аз оценявам, че сегашната ситуация е ситуацията, която бяхме тогава, да кажем 2004-2005 година. Макар все пак някакъв капацитет да е запазен. В момента това, което се работи, доколкото разбирам, малко по малко се опитваме да правим крачка в посока на програмното бюджетиране, но програмното бюджетиране е начин на мислене. Трябва да имаш нужда от него,
И тогава, когато управляваш бюджета в много случаи ръчно, тогава просто няма нужда от програмното бюджетиране, защото и самите системи, от които се изисква много повече професионализъм, много повече ресурс, просто отказват да ти се подчиняват. Капиталовото бюджетиране е част от performance-based budgeting. То е само онази част специфична, която подобрява управлението. Бяхме готови с промените, включително закона за публичните финанси. 2008 година, съвместен проект с Световна банка. Проектът сигурно си стои там някъде в папките на, в Министерство на финансите. Разбирам, че по някакъв начин работят от две години в тази сфера. Поне аз не мога да кажа в момента какъв е, каква е рамката, в която работят, но тогава беше изградена и системата на управление на политиката на... Всъщност, моята идея, която аз прокарвах тогава, е, че в Министерство на финансите трябва да бъде политиката и програмирането, тъй като това е единственото възможно място, където срещаш политика с пари, за да бъде това нещо ефективно. И единствените хора, които знаят достатъчно за двете страни на процеса. А това, което трябва да се случва, самите управлението на проектите и насочването на средствата на ниво сектор, естествено трябва да бъде в самите министерства. И тогава беше предвидено, имаше и информационна система изградена, и система за управление на проектите и консолидацията, семена, процес за оценка на самите проекти, за това, което също много се говори, за нуждата да има от waiting list, т.е. чакащи проекти, които при отпадане на един проект да бъдат пренасочени средствата, така че да не се губят тези средства. Общо взето системата, мисля, че беше завършена тогава на 99%. Бяха изградени системите и впоследствие се отказаха. Защо се отказаха? Пак ви казвам, мисля, че е въпрос на разбиране на света. Хубавото е, че в двете посоки, в програмното бюджетиране и в капиталовото бюджетиране, като цяло се работи, бяха направени някои стъпки, бяха изпробвани и развити, да кажем, нови инструменти, като преглед на публичните разходи. Знаете, че всъщност 2007-2008 година направихме 3 или 4 проекта на преглед на публичните разходи, като експеримент, защото при програмното бюджетиране трябва да знаеш къде ти е повратната точка и трябва да има преглед на политиките, така че на тяхна база ти да преформулираш политики и да видиш какво влиза и какво излиза като политика или като проект. А прегледът на публичните разходи първо ти позволява да оценяваш на системно ниво състоянието и на тази база ти да формулираш те наречените expenditure policy. Тъй като в момента ние имаме относително не лоша система на макро ниво с 3-годишната бюджетна рамка, но нямаме никакъв капацитет, хайде може би не е никакъв, но това, което се нарича expenditure frameworks като инструмент за планиране и подкрепа. Всъщност от всичките видове рамки, които са подкрепящи от структурата на планирането, Expenditure Framework е липсващото звено и което трябва да бъде развито в следващите години. И мисля, че с добавянето на няколко чисто нормативни акта, това може да се случи, стига да искат. Въпрос на политически ангажимент, мисля, че в Министерство на финансите все още има доста капацитетни хора, които имат и историческа памет, пък и има нови хора, които са изградили този капацитет, така че могат да бъдат достойни наследници. Въпрос е на политическа воля, според мен. Благодаря на господин Дацов. Искам още един път сърдечно от името на всички да му благодаря. За мен това беше нещо уникално. Тази лекция или тази статия за мен, или това изследване, ще бъде предоставено на колегията. В същия момент, ако господин Дацов разреши, ще бъде публикувано и в WSFE Review. Няма проблем.
Благодаря ти много. Да излезе и на, така, в международен аспект това, това изследване. И колеги, аз говорил, просто искам да ви пожелая на всички светли, прекрасни, уникални за всеки един уникален празник и живот и здраве. След празниците отново ще организираме подобна формула на така научно мислене, на научна дискусия, на... да не забравяме това, за което сме призвани да правим. Господин Дацов, благодаря ти още един път. Благодаря и аз. Колеги, закривам. И светли празници на всички колеги. Светли празници. Благодарим. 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 Окей. До чуване. До чуване още. Светли празници.